Здравейте, хора! Днеска играем CS 1.6. За мен аз съм Експлозив или Иво. По канала ме знаете като Експлозив. И да. И тук сега ще ви представя от новата ни поредица да се върнем назад. И това със сигурност я знаете CS 1.6. CS 1.6 по принцип си е много известна. И не вярвам никой от вас да не я знае, защото просто това много не е възможно. И дори да не харесвате самия CS, сигурно с поне един път сте я пробвали да играете. И да. И тук сега мога да кажем, че това е, мога да кажа по-точно, че това е кракнатата версия на играта. И не смятам да си купувам 1.6, защото това е малко тъпо. Вече са излязли толкова много сървъри за кракнатите версии и просто не искам да си купувам, нали, за никакъв смисъл, нали, за никакъв смисъл от купената игра, защото енче излязва CSGO и да. И сега тук играем в български сървър, който не уша ми направо си показва, че маповете се сменят. И този мап не го знам, защото аз игра само CS. Къв CS аз игра деда само и не го знам мапа. И както нали, според мен не съм много сигурен, доколкото знам, тук повечето си мисля, че са големи и не доколкото знам, трябва да се поправя. Добре, що сменят тези сървъра? Не влезете в този сървър. Нали, мога да потвърдя, че нали, повечето, които играят този CS, са по-големи и сигурно просто им харесва доста, нали, 1.6 и не харесват сигурно новата CSGO и заради това играят, нали, 1.6 към сентименталности към нея, да кажем. И сега ще поиграем и тук един тапак не мина и аз го взех. Съжалявам, че малко виждам, но просто да ме минеш над главата и да не му видиш, това е малко тъпо. И другото, което е, ето, един, не успях за два, но няма нищо, аз и сега ще ги пресрещна тук. И другото, което мога да кажа за играта е това, че меника не е точен много, ама ако не е много, в смисъл трябва ти да ходиш и тъй. Не мога да ходиш не мога да им нацепиш направо хета, ми трябва да държиш надолу. Ето като сега. Горе-долу се бях насочил гледата му, ама то просто не иска да го цели там. Друго какво мога да кажа за самата игра? Играта е може би доста известна между българите, даже и нали, влизал съм в няколко там сайта да проверя, нали, дали чужденци играят тази игра и се оказа, че да, играят я. Не е много малко, ама не са и много, честно казано. Също бях казал, че е световно известна игра. Имам пред в миналото, нали, доста известна е била. И този, ако не бях го взел, аз не знам какво. Просто трябваше да съм бъчва. Този вече ме взе. Добре, много гадно. Чай се. Ето. Стигате! Взех ли го? Не. Ето, гледате ли? Видяхте ли? Понякога тъпото е, че не понякога когато задържате, ето и тя на ника е мерника, а когато сте някакво е тако, нали, самия мерник, по-точно самия играч, който стреляте, той ще е много по-бърз от вас, по-бързо ще е бил и това е много тъпо. Ето,
Този път губихме, защото сме два. Я ще правим. Ето. Право се губя, нали, с малък мерник, но не стана. Тук някой го стреля и не мога повярвам, нали, не че не мога повярвам, кой ще се правят плагини за самия CS. Нали, да, правят се плагини за самия CS, което малко тъпо, нали, смисъл, почнат вече разработват за CSGO плагини, ама и тото и няма да е хубаво изобщо, защото ще нарушат цялата игра. Всъщност. Тъй, че не знам дали е хубаво или лошо, че правят плагини. За те, които играят CSGO, а не CSGO, бъркахме CS 1.6, не е хубаво, че правят плагини. Чай, обърках се, съжалявам. Много съжалявам. За тия, дето играят CS 1.6, е хубаво, че правят плагини, но за тези, които таковат, за тези, които играят, нали, CSGO, те не че много им пукате, ама да, просто не е много хубаво, защото има такива плагини, дето напишеш, събереш пари в респаун, напишеш Golden Axe, един патрон и вече са мъртви. Това е много тъпо според мен. И няма смисъл от него. И да. И тук нашите ме спасиха. Я ще им метна на този граната. Да видим дали ще взема нещо. Не, но ето го. Ау. Тъп му го вземе. Има взеха мен. Това е хубаво, например двойното скачане. Само някой да босни така отгоре може да скачиш. И почти никой не те види. Тъпо е също, че, нали, за двата CS-а, то по-точно за всички, защото има 1.8, 7, не знам още какво е, 1.8, ако не го казах, май не го казах, ма все едно. Изобщо не е хубаво, че има хакове, според мен всеки го мрази, но от страна на този, който играе с него, за него е горе-долу хубаво, защото все пак стига де. И все пак, нали, си ги трепиш като нищо. И дано да взе някой. Сега ще пробвам, нали, ако му убия 20 пъти, и да, ще изпра клипа. И сега да видим какво ще стане, ако метна тук граната. Метнах я и не взех нищо, значи няма никой. И малко тъпото е, че това като да кажем фърляш граната, взимаш на някой XP. И това са ти го написали, а това е много тъпо, защото те си издава място на човека, нали? И е много хубаво, според мен. Нищо, че действа в полза и на двата отбора, но просто тъпото е за този играч, който стои там. И да, много ме взимат. Ще му метна тук граната и ще го пострелям. Ето, например, тук ако учиш някой и просто знаеш, че е там и нямаш никакви шансове, нали, може да убие през стената, освен ако не избягаш толкова бързо. Хубавото е за тези, които доста повече убиват, нали, че като, нали, го стреляш и му взимаш, нали, той се мърда по-бавно, а доколкото разбрах, не знам дали вече има, дали са направили действа. Когато го стреляш там, той се мърда, нали, най-нормално, тича си, може. И да. И тук ще метна една граната, този не му видя. И хоп, взе го. Това са нече си по-прости от простото. Или по-черното. Не знам. От черното имам пред от бездната. По-празна от нея няма. И тук взехме май на някой XP, там, нали, живот. И сега ще ходим да видим какво има там горе на базата на контртерористите. Мисля, че сега как беше сата.
И друго всъщност няма какво да кажа за играта, аз поне. Ако има някои работи, де съм ги спуснал, ако може да ми кажете в коментарите. И да. Сега ще играем колкото кила съм аз. Чай да се намира. Аз съм Explosive, аз съм на второ място, 29. Значи стигаме, това е последната врътка за играта. И май не убиха. Да, хора. Дайте да се стагнем тук. И до